Здравейте! В днешното видео ще рисувам Иризуми или по-наречено като японски стил. Реших, че тази тема ще бъде най-интересна и за първ път ще записам с аудио, затова се надявам наистина да ви хареса. Ако желаете, може да останете до края на видеото и ако искате, може да напишете искреното ви мнение за рисунката. Стига толкова да сме говорили, хайде да минаваме към скицирането. Съжалявам, оказа се, че не съм снимал как скицирам абсолютно цялата рисунка, но в момента ще ви покажа всъщност как стана. Скицата вече е готова, затова хайде да минаваме към инкването. Вече е готов, затова хайде да минаваме най-накрая и към оцветяването. Но преди това да изгледам някой епизода на Bleach, хем да се отпочина и да се наям. 1 hour later. За съжаление разбрах, че не съм снимал още от началото как оцветявам рисунката, но както виждате не съм оцветил съвсем много, като цяло самата кожа и брадата, косата, каквото и да е това. И сега ще видите резултата. Рисунката не е готова и за първ път, който рисувам Иризуми, мисля, че стана доста добре. Ако искате да ме съпортите, може да се абонирате за канала или да ме последвате в другите ми социални мрежи, които ще видите. И ако желаете, ако сте вашата стая или да подарите на някой ваш приятел подарък на аниме герой, може да ми пишете на лична за поръчка в Instagram. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да напишете в коментарите или друга тема, или какво мислите за днешното видео. И това беше от мен. Чао! Отманете! Чао!